Боже, благодарим Ти, че ни даваш тези моменти, в които цялото ни естество, дух, душа и тяло могат да се поклонят на Теб. Благодарим Ти, че отваряш път и че даваш тази привилегия нас, човеците, да имаме достъп до Твоя престол, до Твоя трон. Благодарим Ти, че ни даваш благодат да можем да застанем пред този трон. Въпреки нашите несъвършенства, чрез Божията благодат и изкупителното дело на Христос, да можем отново да застанем пред този трон на благодат, в който можем да видим Твоето лице и да получим милост. Амен. Нека Бог бъде издигнат сред нас. Халелуя. Тази вечер искам да обърнем внимание на едно слово, което се намира в Битие, 1 глава, 26 и 27 стих. Тази вечер ще се опитаме да отговорим на един много важен въпрос. Каква е моята цел на тази земя? Един въпрос, който би дал смисъл на съществуването ни. 26 стих се казва така: И Бог каза: да създадем човека по наш образ и по наше подобие, и нека владее над морските риби, над небесните птици, над добитъка, над цялата земя и над всички пълзящи, които пълзят по земята. И Бог създаде човека по свой образ и по Божий образ го създаде, мъжки и женски пол ги създаде. Амен. В тези два стиха има скрита една тайна, която трудно можем да разберем. На пръв поглед има една игра на думи, една игра на синоними, дори и в самия еврейски текст, когато се говори за образ и подобие. В този 26 стих ние за първи път виждаме събора на Троицата, как заедно в синхрон взимат едно много важно решение да създадат човека, да създадат човешкия род. И там се казва така: да създадем човека по нашия образ и по наше подобие. Това са две характеристики, които можем да видим, които са присъщи единствено и само за човека. Да, човекът стана жива душа. Да, човекът прилича на животните, защото и животните имат душа. Но единствено човека от Божието творение получи тази привилегия, благодат, да бъде по образ и по подобие на Бог. Да бъдеш по образа на Бог. Какво означава всичкото това? Означава ли, че Бог изглежда като нас? Означава ли, че Той прилича на нас? Не. Всъщност ние приличаме на Него. Той е нашия родител. Той е нашият създател. И когато реши да направи човека, Той не взе някаква друга форма на съществуване, вече съществуваща, а реши да уподоби и да направи човека по свой образ. В 27 стих обаче виждаме, че нещо е различно, когато Той прави този акт на сътворението. В 27 стих се казва: и Бог създаде човека. По свой образ го създаде. По Божий образ го създаде. Мъжки и женски пол ги създаде.
Тук някои мъжки разбирания за това, че са по-висши от жената, трябва да си отидат. Ние имаме функция, която ни е дадена като мъже в тялото, в човешкия род, но в никакъв случай не сме повече човеци от жените. Бог създаде човешкият род, мъжки и женски, и ги създаде по свой образ. Тогава аз питам, къде остава подобието? Защо, като че ли автора на Битие умишлено или неумишлено, или може би без да иска, изпуска подобието? И тук всъщност е нашето разковниче в разбирането на смисъла на нашето съществувание. Когато Бог създаде човека, Той го създаде като себе си, по Негов образ. Преди всичко духовен. Човекът е преди всичко духовен. Да, този дух и тази душа, които са производни, са настанени в тяло. И това тяло беше настанено в един превъзходен поне тогава свят, Едемската градина. И на човекът му беше дадена функция да владее, да опознае света, да го овладее този свят, да го засели, да го подчини, да го организира. Бог направи човека като себе си, творец. Бог направи човека такъв, какъвто е той. И ние имаме този Божий образ в себе си. Какво се случи обаче в 3 глава на Битие? Ние виждаме така нареченото грехопадение или първият грях, който човекът направи. Какъв беше този грях? Богословите могат да разглеждат различни аспекти от това, което човекът направи. Човекът извърши нещо, което най-просто казано не беше по волята на Бог. Бог постави стотици хиляди дървета и му каза само едно да не докосва. Човекът реши да се пробва. Няма да изследваме смисъла или каква е точно системата на грехопадението. Но това, което се случи след грехопадението, ще видим, че Бог изговори нещо към човека и човекът вече не беше същия. Човекът, първото нещо, което изпита след като пристъпи Божията воля е изпита срам. Изпита срам от това, което вече беше загубил. При акта на непокорство, при акта на неподчинение, при акта на непослушание, при акта на гордост, при желанието да бъде независим, да се самоуправлява. Веднага нещо се случи в него и той изгуби нещо. Веднага той стана различен. Скри се от Бога и това е втората реакция, която човек при грехопадението или при въздействието на греха прави. Крие се от Бог, без да знае, че няма какво да се скрие от Бог. Миналата неделя четохме един псалом, в който псалмопевецът Давид казва: къде да побягна от Твоето присъствие? Ако ида в краищата на изтока, там си Ти. Ако се скрия дори в тъмнината, за Теб, казва, тъмнината и светлината са безразлични. Може ли нещо да се укрие от Бога? Може ли този, който е създал всичко, целият свят, цялото творение, вселените и всичките небеса, може ли нещо да се укрие от него? Човекът загуби. Какво всъщност загуби? Загуби подобието. Да бъдеш подобен на Бога. Да се уподобяваш на Бога. Това осмисля идването на Христос тук на земята. Въплъщението на Бог. Знаете ли какво всъщност се случва и какво разбиране витае в нашите умове? Като че ли целият смисъл на християнския живот е да достигнем спасение. Като че ли това е целта на нашия живот. Но това е едно западно неприсъщо за мисленето на древния човек.
концепция, мисъл. Той не размишлява по този начин. Бог и системата на изкуплението не може да бъде юридически построена. Престъпление, наказание, изкупление, оправдание. Това е западната схоластика. Тома Аквински и някои други от компанията. Но то е неприсъщо за библейското разбиране, за смисъла на човешкия живот. Нима Бог експериментираше, нима Бог сложи човека в това прекрасно състояние да бъде подобен на Него, да бъде по образ Божий. Нима Бог експериментираше да види докъде може да стигне творението му. Нима Бог експериментираше като сложи това дърво там, за да изпита човека. Нима Бог си играеше. Има богослови, които казват, Бог, като видя, че човекът съгреши, измисли план за спасение. Видите ли, Бог е бил поставен в някаква ситуация в незнание. Как ще постъпи човека? Какво ще направи той? И в един момент, когато човекът е сгрешил, той тепърва е трябвало да поправя своето творение. Но това не може да бъде истина. В никакъв случай. Бог знаеше цялостното развитие на целия този материален свят, в който човекът щеше да участва. Бог познава моя и твоя живот. Ти не си извикан случайно. Ти не си извикан тук в църквата, просто само да ти бъдат простени греховете. Ти не си извикан тук да изживееш тези години, след като си опознал Бога, постоянно борейки се между престъплението и наказанието и прощението. Бог не си играе, Той не е шизофреник. Той не страда от това раздвоение, с което ние постоянно се борим. Престъпление, срам, изповед, грях, наказание, прощение. Изглежда като че ли ние живеем в постоянна несигурност и страх. Мнозина хора казват, ще бъда ли спасен? Ще загубя ли спасението? От какво е породен този въпрос? Задавали ли сте си някога, размишлявали ли сте в тази посока?